Вече 9.38 гледате Европа сутрин в неделя на 31 май. На 10 юни Народният театър отваря врати. Ще има отворени две сцени. Представлението, което ще сложи ново начало на прекъснатия сезон на Народния театър, е моноспектакълът «Пътят към Афродита» на Бойка Велкова, която вече е в студиото на Европа сутрин. Здравейте и добре дошли. Здравейте. Благодаря ви, че сте тук. Предполагам, че вълнението е голямо, когато след почти 3-месечно прекъсване ще се върнете на сцената. Да, как да. Се чувствате? Ами много съм щастлива, че имам този шанс и че имам този моноспектакъл. А защо точно с него се поставя началото на прекъснатия сезон, както казахме, на Народния театър? Ами това е избор на ръководството. Не знае защо точно. Може би защото Афродита едно пътуване към самите нас, един текст за любовта, който е с дъх на канела, на червено вино, на любов, на мъжки устни, както казва самата Исабел Ленде. Така че изпълнено е с радост, оптимизъм. Освен това, на първото ми представление гостите бъде Теодоси Спасов и Християн Цвятков, които бяха в Антарктида и ще споделят музика от там, която са направили. А на втория спектакъл, който е на 11 юни, ще бъдат актрисите Параскева Джокелова и Радина Боршуш. Понякога каня гости и става много хубаво. Разказвам за тях, те за себе си. И сега ще имат шанса да разкажат за новото ни представление, което предстои. Страхотно. Можете ли да ни разкажете малко и за другите представления след това, които са част от програмата още в първите дни след 10-ти? Да. Ами, има много разнообразни представления и това е ценното в Народния театър, че има различни заглавия, които са много интересни и добре направени. А след мен е, разбира се, големият актьор Валю Ганев с контрабаса, Даскал, Бомбон на София Бобчева, Караконджо на Валерий Йорданов. И ще има няколко представления с по-малко актьори на сцената, като две с Мария Кавърджикова и Евета Павичарова. Аз играя също. Това е «Живота на Дора Габе» и Елисавета Багряна, «Любовника на Харо Пинтер», пиеста 2 от Таня Шахова, «Любовника» с Диан Донков и Радина Кържилова и «Три високи жени» с голямата актриса Мария Стефанова. Предполагам, че по-голямата част от билетите за представленията вече са изкупени. Още повече, че 30% е капацитетът на залата, поне такива са мерките към момента. Да кажем обаче, че две сцени ще бъдат отворени на Народния театър. Да, аз се надявам наистина билетите да се изкупят, защото това е голямо преживяване ще бъде, тъй като моноспектаклите си играят на малка сцена, сега ще бъдат на голяма. Това е едно друго пространство, друго усещане, което ще бъде интересно. А другата сцена, която се отваря, освен голямата, е Английският двор на Народния театър. Това е на служебния вход. И в един по-късен час ще има среща с актьори от Народния театър, които ще споделят свои проекти, други свои таланти и неща, които смятат да правят. Мисля, че това е едно любопитно решение. Дори ще има и студенти, завършващите студенти на професор Стефан Данилов с един от техните ръководители Сава Драгунчев. Срещите на Мирела Иванова и Владимир Зарев, Емануел Шкодрева, Юрий Дачев и много да не пропусна някого, мисля, че това са... ще се получат много интересни разговори. Тези срещи ще се провеждат след представлението, с актьори и режисьори. Да, от 9.30, а представленията на голямата сцена са от 19 часа. Мислите ли, че това решение за срещи с публиката е може би повод или плод на това, че си залипсвахте? Публиката може би залипсва на актьорите и обратно, те пък със сигурност много липсват на публиката. Ами да, може да се каже. Пък освен това, толкова отблизо да си споделят неща от вътрешния си свят, мисля, че е предизвикателство и любопитно. Знаете, че имаше онлайн представления във времето на извънредното положение.
Как ви се струва това, как ви се струваше това решение? Може ли да бъде заменено по някакъв начин на изкуството на сцена до сега истинския с публиката? Ами това за един момент беше интересно, защото все пак видяхме световни заглавия, разбира се, от преди 10-15 години, но на големи режисьори, от които човек може да се учи, да се вдъхновява. Но театъра е живо изкуство. Както е казано, театър от гръцки значи зрелище. Но освен зрелище, театъра, неговата цел е да преживее зрителя катарзис. Това се случва само когато сме в залата, когато обменяме енергия, усещаме дъха на актьора. Защото актьора може да ни заведе в различни светове, може да ни погали, да ни разбие на парчета, да ни събере после, после да ни говори умно и да ни води по незнайни пътеки. Това се случва само в залата и никъде другаде. Театъра е диалог, отсъствие на омраза. А записите са нещо ценно, защото това остава за архива на театъра, ако разбира се добре са заснети. Защото в един общ план, ако се заснеме представлението, ти дори не виждаш очите на актьора. Но ако е заснето професионално, остава един добър архив, за да знаем какво се е случило преди нас и след това да остане в историята и в архива на театъра. Все пак тази пандемия, извънредното положение, в което живяхме, на какво ни научи? Ами мисля, че ни научи на много неща, но научи тези, които искаха да се научат. Защото вируса е зло, което според мен атакува нашето зло. И да бъдем по-емпатийни, по-толерантни, по-обичащи, по-търпеливи. Много хора го показаха това. Така че за мен това е едно невероятно предизвикателство и мисля, че не трябва да се страхуваме, а да се замислим какво зло имаме в себе си, което трябва да се изчисти, така и вируса ще се отиде. Знаете, че в последните години затварянето в себе, обръщането по-скоро към себе си се превърна в мантра, любима тема за много писатели, за много читатели. Мислите ли, че успяхме да постигнем това? Замислихме ли се за вътрешните си демони, за това зло, за което и вие говорите? Обърнахме ли се към себе си, към собствените си проблеми? Ми не мога да знам, но мисля, че някои хора го направиха. Така че това е от някъде се почва и трябва да се продължи. Да. Просто искам да продължа темата, че хората не трябва да се страхуват да влязат обратно в театъра, защото трябва взаимно да си помогнем и да се доверим. Всички мерки ще бъдат взети, защото е хубаво да, как да кажа, да споделяме. Точно театъра е диалог и трябва от някъде да се почне. Мисля, че представленията са много интересни. Хората ще се обогатят. Защото за да е цялостен човек, без образование, наука и изкуство, просто нашия вид ще загине. А тази изолация как се отразява на една артистична душа като вашата? Как се отрази? Отрази се добре, защото си работих върху моите проекти, за които сега ще споделя, ако искате. А защото гледах много филми, които не бях гледала. Защото наистина пътувах към вътрешния си свят. Помогна ли държавата на културата в тази ситуация? Мисля, че да. Мисля, че много неща се направиха. Сега предстоят проекти към Министерство на културата с доста така добри възможности и най-вече за независимите актьори. Мисля, че да, каквото може да направи държавата, направи. Ще четем ли повече? Знаете, че сега трябва да бъде гласувано намаляване на ДДС-то и върху книгите. Ако цените на книгите са по-ниски, мислите ли, че българинът ще си купува повече?
Ми да, не съм компетентна в тази област, но да, надявам се да е така. Много ви благодаря. Да повторим отново. 10 юни е да, вашият моноспектакъл «Пътят към Афродита». Да, искам още, ако имам една минута, просто да кажа, че Народният театър през юли месец ще направи своята премиера на «Оти, която и да си» по стихове на Иван Вазов за неговите жени в живота му и любовната му лирика, което ще чества Народният театър своята 170 годишнина на отрождението на Вазов. Освен препрочитаме Вазов, който е един много голям и мащабен проект, така че каня зрителите на 7 и 8 да видят «Оти, която и да си». Вазов, който ни учи за женската душа, който е голям познавач, защото ни учи, че женската душа има една вътрешна красота, хармония, и това така любопитно не очаквах. Аз самата го открих, защото се занимавам с този проект по текстове, които са намерени и свързани от Мирела Иванова с прекрасни актриси и един актьор, който ще играе Вазов, така че заповядайте. Много благодаря за тази покана към нас и нашите зрители да посетят Народния театър. Със сигурност ще бъде вълнуващо. 10 юни е началото на сезона. Да. Много ви благодаря. Бойка Велкова, актриса от Народния театър, беше мой гост. Ние продължаваме на театрална тема. Заради създалата се ситуация, както вече споменахме, много театри смениха начина си на работа, започнаха да излъчват спектакли в интернет. Опит върху свободата на режисьора Боян Крачолов не е запис от доброто старо време. Той е цяло създаден онлайн. За спектакъла разказват в следващия материал Теодора Тотева и операторът Румен Милошев. Това е финалът на Европа сутрин за днес. Не пропускайте след това програмата на телевизия Европа, по-важните новини, както и европейски хроники с Деница Гацинска. Останете с програмата ни. Хубав неделен ден. Довиждане!